всички загинали и пред тези, които са се борили за нашите права и свободи, за оцеляването на нашата общност, общността на мюсюлманите. На този ден винаги се връщаме назад в миналото, което е част от нашата история. И никога не трябва да го забравяме. Възродителният процес оставил дълбоки следи в нашето съзнание и в нашата психика. И затова не трябва под никаква форма да допускаме и сега да има възродителен процес. И днес има възродителен процес, но той е под друга форма. И днес трябва да се борим за нашата свобода. И днес трябва да се борим за нашите права. Правото ни да работим. Но управляващите отнеха това право. Макар че живеем в демократична страна, но правото да работим е отнето на стотици граждани от България. А единствено чрез Движение за права и свободи ние можем да бъдем силни и да участваме във властта. Не мога да не се вълнувам от тази трибуна. Тук съм не като човек, заемащ високи постове във властта, а като гражданин на България и като човек от тази общност, общността на мюсюлманите, който иска да живеем и днес, и утре по-добре. Един народ, една партия. Това е Движение за права и свободи. Днес отново сме изправени пред ново предизвикателство. Това са парламентарните избори. Нека всеки един от нас да направи анализ на миналото, настоящето, в което цари безработица и мизерия, и на това какво бъдеще искаме. А ние всички искаме по-добро бъдеще, да има работа за всички нас. А заедно, както тук сме на този площад, на 12 май да подкрепим Движение за права и свободи. На всички пожелавам здраве и успех на изборите и нека отново ДПС бъде във властта. Благодаря. Давам думата на кмета на община Гърмен, господин Ахмед Башев. Уважаеми господин заместник-председател на Движението за права и свободи, уважаеми господин главен мюфтия на мюсюлманите в Република България, уважаеми колеги, уважаеми жители на Корница, скъпи гости, братя и сестри от Гоцеделческия регион, а и от Доспатския, защото знам, че тук има и хора от Доспат. Не е нужно много да говорим днес, но е нужно да кажем няколко важни неща. Първо трябва да се поклоним до земята пред паметта на онези, които дадаха живота си, за да продължаваме ние днес да живеем. Трябва да се поклоним до земята и на жителите на Корница, на Брезница, на Лъжница, които преди 40 години
когато, разбира се, ние сме били деца, са дръзнали да се противопоставят на тоталитарния режим и да предотвратят по-нататъчният тормоз на хората от нашия край. Нужно е обаче да кажем заради нас по-младите, заради малото поколение и някои неща, които със сигурност не се харесват на властта. Но аз не се притеснявам да ги кажа. Със сигурност трябва да припомним събитията пред джемията в София. Със сигурност трябва да припомним събитията в Катуница. Със сигурност трябва да припомним арестите на нашите имами и позорния процес в Пазарджик. Със сигурност трябва да припомним всички онези неща, с които нашата държава понякога продължава да тормози мюсюлманите в Република България. Със сигурност трябва да кажем и още нещо. Уважаеми брати и сестри, имайте доверие в тези хора, които са пред вас тук на тази трибуна. Ние ви гарантираме, че колкото и тежко да ни бъде, ще бъдем в първата линия винаги, когато трябва да защитим правата и свободите на нашата общност. И за да завърша, искам да кажа нещо, което ми направи много силно впечатление, когато попитах преди няколко месеца господин Доган. Господин Доган, нашия почетен председател, до кога в България ще се борим за права и свободи? А той каза, правата и свободите не се подаряват. И те не се дават веднъж еднократно. За тях хората са се борили от 1912 година, повече от 100 години. И ние ще се борим, докато сме живи. Благодаря ви, уважаеми жители на Корница и уважаеми гости. Бъдете живи и здрави! Давам думата на председателя на Младежко движение за права и свободи, господин Илхан Кючук. Уважаеми господин главен мюфтия на Република България, уважаеми господин заместник председател, уважаеми партийни ръководители, скъпи, горди жители на село Корница и останалите населени места. Преди 40 години в тази страна е имало проблем с демокрацията. И всички днеска ние даваме своята категорична оценка. Тази оценка се потвърждава и от думите на Зейнеп Ходжа и от думите на нашия кмет Ахмед Башев. Дан от днес, 40 години по-късно, ние в България отново имаме проблем с демокрацията. Отново имаме проблем с човешките права и свободи. Отново имаме проблем с това всеки един от нас да се моли на своя собствен, Господ. И това се потвърждава с идеята на управляващите да построят, т.е. да поставят под референдум построяването на един единствен религиозен храм в Гоце Делчев. Но ние имаме и друг проблем. Проблема, че това, което не успя да направи онази държавна машина преди 40 години, да раздели хората, да раздели нашите брати и сестри, то продукта на тази партийна машина в лицето на Бойко Борисов много умело се опитва да направи политиката на разделение между хората. Защото не е нужно да повтарям, че близо 40% от нашите млади хора не са в тази страна. Те са избрали два изхода. Изхода на терминал 1 и терминал 2. Да, но нашите братя и сестри много ясно казаха, ние не искаме терминал 1 и терминал 2, за да ходим по студентски бригади и да работим по нивите, а искаме терминал 1 и терминал 2, за да получим европейско образование. Искаме терминал 1 и терминал 2, за да видим как функционират европейските институции. Защото това заслужава българската младеж. Защото това е отговорът на младежите на движение за права и свободи. И ето и накрая политическата оценка. Именно за това, именно заради двата терминала, посочени от Бойко Борисов като изход на кризата,
Ние днес тук казваме, това правителство няма моралното и политическо право да управлява тази страна не за втори мандат, а никога повече. Аз съм убеден, че отговорът на този площад ще бъде не. И това ще го покажем на 12 май на изборите. Благодаря ви, да сте живи и здрави! Давам думата на господин Муса Палев, народен представител от Движение за права и свободи в 41-то Народно събрание. Уважаеми господин заместник-председател на Движението за права и свободи, уважаеми колеги, уважаеми господин главен муфтия на мусулманите в Република България, уважаеми районни муфтии, скъпи корничани и гости на днешното честване 40 годишнина от корнишките събития. Скъпи приятели, преди 40 години този площад е бил също така пълен на 28 март 73 година. Тогава нашите близки, нашите родители, нашите приятели са се борили за основните човешки права. Правото на религия, правото на етнос, изконни човешки права. 40 години след тези събития, този площад също така е пълен. Всички ние днес сме се събрали да направим дуа за нашите близки, които дадаха живота си за демокрацията в България. Да поднесем благодарностите на тези, които дадаха част от живота си по затворите, интернирани, по концлагерите. И уважаеми приятели, да кажем на нашите деца и след нас всяка година на тази дата този площад да бъде пълен. Никога да не се забравя това, което се е случило тук. Защото, скъпи приятели, четяйки днес тази брошура, която описва събитията в Брезница и Корница, на мене ми настръхва кожата. Не знам как се чувстват тези, които са участвали тогава, защото пред себе си виждам хора, които са били участници в тези събития. Тази брошура, скъпи приятели, трябва да влезе във всяка къща, във всяко семейство, до всеки човек трябва да стигне. Не искам да чета, защото изключително много се вълнувам какво пише тук. Трябва да влезне не само защото не трябва да забравяме какво се е случило, да предадем на нашите поколения, а защото не трябва да допускаме да идват на вас такива като днешните управляващи. Преди 3 години и половина, 4, уважаеми приятели, захвасани в едни проекти, в гонене, така постигане на по-добри инфраструктурни резултати в нашите населени места, повишаване стандарта на живот, сякаш бяхме забравили за основните човешки права. Да, ама дойдоха едни управляващи, сегашните, казвам управляващи, защото те все още управляват. И много сериозно ни напомниха за основните човешки права. Дойдоха с замах, с едни велики лозунги за справедливост, за морал, който, разбира се, ми трухна много бързо. В началото на мандата притиснаха всички нас, които сме на първа линия. Спомняте си черното ДПС, виновно за всичко в тази държава. Търсеха начини, не само ако намериха нещо, щяха да ни осъдят, готови бяха да ни обесят на площада. Защото Движението за права и свободи, по техните думи, беше виновно и за лошото време в България. Не намериха нищо, разбира се. Няма един обвинен, няма никой осъден, защото ние не сме престъпници. Ние си искаме правата като равноправни български граждани в тази държава. Пристъпиха към вариант Б. Атака срещу религиозните водачи. Вие най-добре знаете какво се случи, особено в Родопите, преди година и половина, може би две. Бяха обвинени като най-големите терористи нашите религиозни водачи.
ако това са терористите на България, да са ни живи и здрави, уважаеми приятели. Какво се случи в Лъжница с имама? Всички бяхте там, повечето от вас. И вземаха една литература и не позволяваха да се заснеме това или да се опише, което се изземва. Защо ли? Някой може ли да си отговори? Вземаме нещо, ма никой да не знае какво вземваме. И утре какво ще се обяви? И там бе обвинен за най-големия виновник нашия областен председател на Движението за права и свободи, който и ден днешен той, детето му, съпругата му, цялото му семейство са тероризирани от държавата. От всички институции силови в тази държава. И в момента го проверява НАП София. Заради това, че се е противопоставил да не бъде иззета литературата без опис. Защо ли? Всеки може да си отговори на този въпрос, уважаеми приятели. Какво се случи с нашия главен муфтия преди около 2 години? Решиха, че трябва да кажат кой да е нашия водач религиозен. Спомняте ли си това? Че се наложи да защитаваме муфтийството с жива сила. Много от вас присъстваха там. По нощите тръгнахме с автобуси и бусове да защитаваме муфтийството от държавата. Поделям. Това ли искаме ние? Скъпи приятели, убеден съм, че сегашното управление го изпитахте на гърба си. Няма да позволите това да се повтори. Защото нито един български гражданин не заслужава това, което му допринесоха сегашните управляващи. Докараха хората до самозапаване, до избиване на семейства, до такава мизерия. Това не е било никога. И на всичкото отгоре преди дни гледам, имаме воля, ще управляваме пак със същия премиер. Това меко казано гьонсура. Искат властта още един път. Ще им дадем ли властта, уважаеми приятели? Разбира се, че не. Спомняте си преди, пак около 2-3 години, летяха с едни хеликоптери. Обвиняваха едни олигарси, едни престъпници, едни замъци снимаха велики, които тогава едва ли не ги приписваха на ДПС, ама аз не разбрах някой от моите колеги да има замък от тези снималите там. Щяха да ги конфискуват. Летяха, милиони левове се хвърляха по тези хеликоптери. Щяха да ги вкарват в затвора, да ги събарят. Събориха едно барбекю на нашия лидер господин Доган с 10 гради дървени. Това беше проблема на държавата тогава. И знаете ли какво направиха с тези замъци? Внесаха законопроект допълнителен и ги узакониха, защото се оказаха на кого? Не на водачите на Движението за права и свободи, уважаеми приятели. Много мога да говоря за всички злоуми, които нанесаха на държавата за последните 3 години и половина. До довечера да говоря, времето няма да ми стигне. Една предизборна кампания даже е малко, да се обясни всичко, всяко зло, което допринесаха. Но дойде времето, както каза господин Доган преди 2 години, ела зло, защото без тебе още по-зло. Спомняте ли си тези думи? Бяхме виновни за всичко. Ето няма ни последните 3-4 години в управлението на страната. С първото идване на вас уволниха всички представители с мусилмански имена по институциите. Областни, национални, регионални, каквито щете. Сега кой е виновен за всичко, което се случва? Пак ли ние? Благодаря ви, бъдете живи и здрави. На 12 май има избори. Трябва да сме като един. Това е нашата сила, нашето оръжие, бюлетината. Ние не сме терористи. Терористи са там в Бургас да ги търсят, там, ама и нищо не откриват. Къде са? Когато изпращахме еврейските жертви на летището, целият Министерски съвет се строи там, за което поздравление така трябва да бъде. Те са невинни жертви. А на следващия ден, когато беше погребението в Юруково, нямаше един представител на държавата. Нямаше един букет от държавата. Едно цвете нямаше. Защо ли? Да не би, защото е Мустафа, питам аз.
И сме били виновни ние, че сме заплашвали с възродителен процес, с нов и така нататък. Ние предупреждавахме, за съжаление се оказахме прави. Това е новия възродителен процес. Бъдете живи и здрави, да не ви отекчавам. На 12 май нека да покажем нашето единство и нашата сила. Благодаря ви! Давам думата на господин Метин Казак, евродепутат от квотата на Движение за права и свободи. Уважаеми господин главен мифтия на мюсюлманите в България, уважаеми господин заместник председател на ДПС, уважаеми колеги, скъпи кметове, Саин Меледия Башканамус, уважаеми жители и гости на Корница, Лъжница, Брезница, всички приятели, брати и сестри от Гоце Делчевско, от Доспат, от цяла Благоевградска област. Аз също се присъединявам към съболезнованията, към роднините и близките на нашите мъченици, на онези, които преди 40 години дадоха най-свидното живота си, за да може днеска ние да кажем, че сме граждани на една уж демократична България. Те дадоха живота си и станаха пример за техните братя и сестри през 80-те години в Кърджалийско, в Дели Ормана, които продължиха борбата срещу опитите на един престъпен режим да заличи другостта, да заличи нашето име, нашата вяра, нашите имена, нашата религия, да ни направи всички сиви и еднакви. Те се опитаха да превърнат България в една сива пустиня, но не успяха. Не успяха, защото ги имаха, имаше жителите, имаше ги жертвите в Корница, в Лъжница, в Брезница. Имаше ги след това нашите мъченици и жертви от Кърджали, от Шуменско, от Силистренско. Те със своят живот не позволиха на този режим да довърши окончателно своето престъпно дело. И успяхме да извоюваме в края на краищата своята свобода, правото да се казваме Хасан, Мехмед, Юсуф, да изповядваме своята религия, да пеем своите песни, да говорим майчиния си език и да се чувстваме равноправни граждани. Но както казаха и моите колеги, това не е даром и това не е извоювано веднъж завинаги. Ето, вие знаете бившият министър-председател какво каза. Той каза, възродителният процес сам по себе си не беше лошо нещо. Само методите му бяха престъпни. Методите му бяха лоши. Може ли един министър-председател, който оправдава възродителния процес, да претендира, че е министър-председател на една демократична европейска държава? Може ли? Единствено Движението за права и свободи, уважаеми брати и сестри, през всичките тези години доказа, че е партията на многообразието, партията на толерантността, партията, която обединява в себе си всички етноси и религии в един красив букет. Букетът, с който България участва като пълноправна страна членка в Европейския съюз. Единствено Движението за права и свободи винаги е издигало в свой основен лозунг девизът на Европейския съюз единни в многообразието. И за да може тези наши майки, сестри и лели, които са тук със своите красиви одежди и шевици, да могат свободно да ги носят, за да може вашите брати и сестри в Кърджалийско, в Търговишко, в Шуменско също да изповядват свободно религията си и да говорят майчиния си език, единственият гарант за това е съществуването на Движението за права и свободи. Ако го нямаше Движението за права и свободи, уважаеми брати и сестри, не искам да си помислям какво щеше да стане в България. Вие виждате какво стана в бивша Югославия, виждате какво става в други страни. Как едни политици не могат да осъзнаят това, че играйки се с огъня, те си играят с живота и бъдещето на своите деца. И днес отново те се опитват да ни разделят.
Отново те се опитват да бъркат с мръсни ръце в незарасналите рани на възродителния процес. Ето нашият младежки лидер спомена за проблемите, които все още ни създават по места. Аз искам само да ви кажа как може в една демократична столица, колко години вече нашето главно мифтийство се опитва да извоюва, да бъде построена втори молитвен дом, втора джамия, защото мюсюлманите в София са хиляди и хиляди и няма как те да се молят в петъчна молитва в единствената джамия, която все още съществува и функционира в София. Но разбира се, за нашите управляващи втора джамия, това е, звучи кощунствено, това звучи едва ли не, че ние ще изпълним София с минарета. Ето това е тяхната демократичност, това е тяхното европейско лице. И за това, уважаеми брати и сестри, позволете ми от свое име, от името на моите колеги от Движението за права и свободи, представители на България в Европейския парламент, от името на вашите колеги, на вашите брати и сестри от Дели Ормана, да ви призова, както винаги до сега сте били твърди и непоколебими, да покажете нашата сила, нашето единство на 12 май, гласувайки за Движението за права и свободи. Единствената партия, която защитава целият букет от етноси и религии в България. Да сте живи и здрави! Благодаря ви! Давам думата на заместник-председателя на Движение за права и свободи, професор Али Осман Имамов. Давам думата на господин Ремзи Осман, член на Централно оперативно бюро на Движение за права и свободи. Уважаеми нещо гръмна, но не е пушка. Почитаеми мифтии. Приятели от Корница, преди 20-тина години, когато Айруш ма покани за първи път, той е тук. Аз знаех за събитията, въпреки че бях млад депутат тогава, защото баща ми преди 40 години, покойни ми баща, работеше в района на Санданския обекта Добра Лъки или беше и така нататък, и минавал с автобус тук от вашия край. И когато той ни разказваше, всеки месец е минавал по някого от тук или посока към Якоруда, много малко хора в Кърджали вярваха, че може такива страшни неща в България да се случват. Че искат да сменят имената на хората, че ги карат да си свалят традиционните дрехи и така нататък. Нямаше информация и от време на време чувахме от чуждите радиостанции, ние бяхме деца тогава, че се говори за Корница. Имало е смели хора тогава, много смели хора, цялото ви село, съседните ви села, деда беше така и в целия Родопски масив. Имало е смели българи християни, които са ни подкрепили и тогава. И тогава комунизма е гледал с лошо око и към джамията, и към църквата. Просто е бил един жесток режим. Вие знаете, 50-те години има хиляди убити българи. Само че когато комунизма вече се чувства по-силен, казва, ние трябва да ликвидираме малцинствата. Ние трябва да накараме Аго Мехмед да фърли кепето, такето, трябва да носи нещо друго. Ние трябва да накараме Айшенене да си свали шалвара да носи нещо друго. Гордейте се с вашите дрехи, никой не може да попречи вече в този век. Кой както иска, така ще се облича. Кой както иска, така ще се казва. Така сте най-хубави. Най-хубави сте в България с вашите дрехи, с вашите носи. Нямах възможност спокойната ми майка да я докарам тук да види. В моя род нямам само арменеци и евреи. Но в тези години, откакто съм в политиката, винаги казвам, че това, което кмета на Гърмен каза, господин Башев и другите ни колеги, правата не се дават, правата се взимат и извоюват. За определен период ние успяхме да възстановим част от нашите права. Но след 23 или 4 години имаме ли проблеми? Имаме. Преди две седмици бяхме в Доспат.
За разлика от Корница, там представителите на ДАНС заплашват хората, помаците, защо искате вие да влезе в учебниците по история събитията в Доспат. Това е някакъв психологически натиск. Те не смеят в Корница и сте село за пример, християни и мюсюлмани живеете. Но истината, тези офицери на местна почва, за да тръгнат така, защото в тези служби не допускат турци и помаци. Докато в тези служби няма представители, ние не искаме квота. ДПС, никога моите колеги винаги сме казвали, не искаме квота. Трябва да има една държавна политика. Както е в Холандия, Германия, Испания, Франция, мога да изброим десетки държави. Една служба, специална служба в системата на МВР, те са различни, или съдебната власт, ще бъде силна и хората ще вярват в тези служби, ако тези врати са отворени за всички свои граждани. В случая, от 20 години почти няма никакъв напредък. Тук там има някой назначен в източните Родопи, в западните Родопи това е табу. Това не означава, че не уважавам аз полицаите, които са тук, точно обратното. Те нямат никаква вина. Те са редовия състав, сержанти, офицери. Аз говоря за ръководството в София. Тоест ДПС, когато поставя тези въпроси заедно с възпоменателните митинги, когато говорим за правата, има политически сили, които казват, ама те пак лъжат народа. Защото се притесняват, ако тези служби се отворят за всички български граждани, хашлаците, дето им казваме, интригантите от тези служби ще изчезнат, България ще бъде по-силна. Истината е, че има една група журналисти, които обслужват тези хашлаци. Аз не казвам, че всички са такива. Но има една група. Истината е, че хората се делят на добри и лоши и между нас има хора, които казват, абе аз какво ще правя на възпоменателния митинг? Ние, като цяло мюсюлмани, сте така сме възпитани. Вярвам, че и нашите брати християни така са възпитани. Почитаме паметта на жертвите и за да не се повторят тези насилия, ние трябва да кажем на нашите деца какво се е случило. Наш представител винаги има пред НДК, когато почитаме паметта на жертвите от комунизма. Наш представител винаги има, когато почитаме паметта в други райони. Аз ще се радвам някой ден тук да има представители на други политически партии. Говоря на политически партии от парламента, а не измислени някакви изложения. Да застанат тук да кажат, в България всеки има право да се казва както се иска, всеки има право да се определя дали е турчин, помак, българин. Всички сме български граждани. Това е бъдещето на България. Много ясно трябва да знаят от София. Колкото повече говорят срещу нас, ние толкова повече се обединяваме. ДПС става още по-силно. Убеден съм в това. На 12 май ние ще имаме резултат. Не заради някакви проекти. Успяхме толкова, колкото направихме. Ние сме една част от 240 депутати. За да се промени мисленето на една част в парламента, които не са малко, които по принцип отричат, даже според тях нямало помак, нямало и туршин в България. Те когато отричат, какво очаквате от тях да инвестират в селото? Той не може да свикне един някакъв там с мисълта, вярно, че те са единици заради облекота на хората. За мен е приятно да видя, да отида в района на Дунава и Власи да видя, и при шопите да обикалям, и при кукарите в Пернишко е много красиво и приятно с дъщеря ми. Няколко пъти отиваме в района, където се често, включително в Ямболско. Това е бъдещето. Бъдете горди, обичам ви, носете дрехите си. Аго Мехмед, Айшерене, носи си дрехите смело, гордо, гордей се с децата. И тези, които не идват на тези митинги, да зададат един въпрос към себе си. Ако не дойдеш, аджеба, другите защо отиват да правят възпоменателни митинги? Защо се срамуваш от своята история? Нека да се зададе този въпрос. И живот и здраве, на следващия митинг, следващата година, тук е митинг Казак, ще се радваме и да има депутати от Англия, от Германия, от Франция, да дойдат да видят Корница, колко добре се живее тук,
въпреки че са бедни хората, едни от най-бедните в България, че християни и мюсюлмани живеят заедно, въпреки че не ни позволяват да строим джамия в Гоце Делчев. Рано или късно и джамията ще направим. Никой не може да забрани. Давам думата на заместник-председателя на Движение за права и свободи, професор Али Осман Имамов. Уважаеми корничани, скъпи гости, особено на онези гости, уважаеми гости, обръщам се особено към онези гости от Пазарджишка община, област, от Смолянска област и от Кърджалийска област. За това, че почетаха това много важно за нас честване на така наречения възродителен процес и онова, което се е случило по това време. Уважаеми главен мифтия на Република България, преди всичко, уважаеми дами и господа, искам да предам най-горещите и искрени поздрави на всички вас от страна на почетния председател на Движението за права и свободи господин Ахмед Доган и от страна на председателя Лютви Местан. Когато тръгнах насам, господин Доган ми каза: кажете на корничани и брезничани, че те вече са символа, знамето, част от съвременната българска история, когато става дума за права и свободи. Аз си пожелавам, уважаеми брезничани и корничани, да продължавате все така, да бъдете начело в борбата за права и свободи на всички хора в Република България. Някои хора в България не обичат да слушат за възродителния процес. Някои хора в България смятат, че възродителният процес се преувеличава. Други мислят, че не трябва в учебниците да пише за възродителния процес. Защо? Защо децата да не четат за онова, което се е случило преди 40 години тук и на много други места? Наивно е да се смята, че хората ще забравят тези събития. Дори да ги няма в учебниците, народната памет ще помни тези събития. Демократичните хора в България осъждат този процес. Те казват, че това е една от най-черните страници в съвременната българска история. Вие знаете, че в момента от време на време се говори за геноциди. Защо споменавам за това? Ами защото родопския геноцид през 2012 година също го няма в учебниците. Мисли ли си някой, че този геноцид ще бъде забравен от поколението? Няма да бъде забравен. Грешно ли ще бъде, ако кажем, че през 12 и 13 година в западните родопи са опожарени десетки села и са избити стотици хиляди предимно малко мъжко население? Вярно ли е това? Вярно, и поколенията ще го помнят. Нека онези, които мислят, че тези ясни и поучителни пасажи от съвременната и по-далечна българска история трябва да бъдат знаят, трябва да се знаят от българския народ. Не защото насъскваме едни срещу други етносите да се противопоставят, а защото искаме тези събития никога да не се повторят. Ние сме притеснени от някои явления и събития, които стават напоследък и които ни напомнят за насилието по време на възродителния процес.
Аз няма да правя обобщение, ще ви дам само два примера, за да можете вие сами да си направите изводите. Съдебният процес в Пазарджик. Преди няколко дена отидох да посетя съдебната зала, да присъствам на заседанието на съдебния състав. На входа ме спира охраната, полицай или някой друг, и ми казва: не можете да влезете, защото вътре няма места. Аз казвам: как така, аз съм народен представител, няма как да ме спрете. Пуща ме да вляза, влизам вътре, уважаеми дами и господа, залата беше полупразна. Защо? Какво криете, господа? Какво криете? По време на тези заседания се говори преди всичко за религиите. Това, което ние се опасявахме, че не трябва да става. По време на тези заседания се сравняват религиите, коя е била по-добра и коя по-лоша. Там има парадокси, уважаеми господа. Разговарях с един адвокат от адвокатите на обвинените. Той ми казва: почти всички вещи лица, които помагат на обвинението срещу духовните лица, са християни. Нито един мюсюлманин между тях. И той ми задава въпроса: представете си, вика, ако тук се съдят християнски свещеници, попове и всички свидетели да бъдат ходжи. Мюсюлмани, нормално ли е това? Още по-големи парадокси има там. Говорейки за религията, се оказва, че обвинените са най-големите специалисти по отношение на исляма. Между вещите лица има хора, които почти нищо не разбират от исляма. Те са арабисти. Разбират от арабистика. Дори и между тях има хора, не искам да бъда разбран накриво, ние нямаме нищо против арменците, но знаете какво е отношението по принцип на арменците към исляма? Това са парадоксите на този процес. И още нещо. Това е процес, който се наблюдава много активно, както в България, така и извън България. В същото време този процес се провежда в най-малката съдебна зала в Пазарджик. Защо? За да може на публиката отвън залата да се подава обработена информация, манипулирана информация, за да могат хората да не знаят истината за това, което става в залата. Ние искаме истински справедлив процес. Убедени сме, че нашите духовни лица не са виновни и те ще докажат това. Ако не в България, то в Страсбург. Втори пример ще ви дам. Протестите в Гоце Делчев за референдум, свързан с строителството на джамията. Знаете, че там имаше протести, на които млади момчета сричаха от предварително написан текст и говореха неща, които заслужават особено внимание. Обръщам се към специалните служби внимателно да проучат и да прослушат записите, които са валидни. И ги има. Аз по памет ще цитирам някои неща, които заслужават особено внимание и които могат да бъдат определени като създаване на напрежение и подтикване към етническо напрежение в района. Ето, например, изказване. Пирин да остане. Какъв да остане? Може би е дошло време да се е родил нов Гоце Делчев и Яне Сандански. За какво? Ей, там мюсюлманите казват да отидат от другата страна на места, там да си строят джамии. Какво търсят Гоце Делчев? Какво е това, господа? Къде живеем и в кой век живеем? Ако специалните служби не попитат тези млади господа какво точно имат намерение да направят, защото има и такива изказвания. Ако има джамия, аз съм готов да стигна далеч. Къде ще стигнете, млади хора? Къде? Ние ще се противопоставим на всякакви опити да се натяга
между религиозното и етническо напрежение в района. Няма да се подаваме на провокации и вие не го правете. Никой друг, освен ние, всички, които живеем в този район, нямаме интерес от една спокойна атмосфера, при която да се проведат изборите. Освен това, трябва да знаете, че никой друг, освен малцинствата, няма интерес да се реши тая криза. 8 души от 10 безработни в България са представители на малцинствата. Това са турци, преди всичко роми, помаци. Те изнесоха най-голямата тежест на кризата. Ние сме готови да съдействаме на всички, които покажат не само съмнителна воля, а и знания за това как трябва да излезе България от кризата, как да преодолеем тежката безработица, как да подобрим живота на всички хора. Няма значение дали са мисюлмани или християни. Ние сме готови да се противопоставим на всички, които искат да създадат такава установка пред изборите, че да мобилизират националистическия радикален вот в полза на ГЕРБ. Те вече това са го правили друг път. Спомните ли си за порциите на властта в Коча? Да, Ахмед Доган разпределял порциите на властта. Ахмед Доган тогава беше управляваща партия. След това, кой разпределяше порциите на властта? Бойко Борисов, като той 4 години казва, на теб ще дам, на него няма да дам, тук ще дам, там няма да дам. Ама някой спомена ли в медии, изобщо където не е било друго място, че Бойко Борисов, видите ли, разпределял порциите на властта? Не, на никой не прави впечатление. Защото Бойко Борисов управлява държавата. Това е негово право да разпредели и да отговаря. Но когато това го каза Ахмед Доган, всички скочиха, че той няма право да разпределя порциите на властта. Досещате ли се защо? Защото се казва Ахмед. Един Ахмед няма право да разпределя порции на властта. За това се реагира по различен начин. Когато Бойко ги разпределя, на никой не му прави впечатление. Но когато Ахмед ги разпределя, това не трябва да става. Ето против тези опити да се нагнетява напрежението, да се хвърля огън в междуетническото и междурелигиозните отношения в района, ние категорично ще се противопоставим. ДПС има достатъчно сила, разчитайки на вас. ДПС няма да позволи да се създава напрежение. ДПС ще направи всичко възможно да се надяваме на по-добро бъдеще и по-добър живот. Благодаря ви. Моля оператора. Оператора, да запечете микрофона. Ми гости, от името на председателя на Движение за права и свободи, господин Лютви Местан, и почетния председател на ДПС, господин Ахмед Доган, е изготвена грамота или благодарствено писмо до всички репресирани затворници и вече мъченици. Ще зачета текста на това благодарствено писмо. Уважаеми господин, името на репресиране. Човешки дълг и партийна отговорност, поднасям думи на уважение и признателност за гордостта, с която сте отстояли и защитили правото на идентичност и свободата да изповядваме вярата си. Убеден съм, че заедно ще продължим по пътя на утвърждаването си като равноправни и достойни граждани на България, страна членка на Европейския съюз. Март 2013, с почит, Лютви Местан, Ахмед Доган. Позволете ми да зачета имената на затворниците, политически репресираните и мъртвите от тях, мъчениците. Ибрахим Исмаилов Кисьов, Исмаил Бекир Бялк, Хюсеин Ибрахим Сърмали, Алил Алил Бялк, Осман Халил Бус,
Мустафа Мустафа Бялк, Ава Исмаил Кундева, Патуша Мустафа Бялк, Найле Шабан Грушар, Сале Шабан Даракчи, Фатме Мехмет Кальор, до семейството и роднините на госпожа Зейнеп Шабан Хаджи, до семейството и роднините на господин Муса Мехмет Мола, до семейството и роднините на господин Байрам Байрам Зул, до семейството и роднините на господин Иса Мустафа Джинджи, Юсиин Ракипов Молов, Атике Сулейманова Куртова, Арифе Мехмедова Хаджиева, Фатме Фаикова Шикирова, Вахиде Хюсеин Бабечка, Ибрахим Ибрахим Келешов, Асан Иса Бялков, Хюсеин Мустафа Даракчи, Айруш Ибрахим Хаджи, Юсуф Ибрахим Сърмали, Байрам Ибрахим Гета, Рамадан Ахмедов Рунтов, Мустафа Фаик Бялк, Ахмед Ахмед Пехливан, Ава Байрам Велиша, Зайде Шабан Дългъч, Сануша Мустафа Кокурак, Гилфие Ибрахим Хаджи, семейството и роднините на госпожа Фатме Ибрахим Даракчи, семейството и роднините на господин Ибрахим Саид Пен, Мухарем Акифов Бушнаков, Байрамка Сулейманова Карпачева, Сания Ибрахимова Карпачева, Исмаил Адем Дрил, Пембе Авдиева Бушнакова, Зейнеп Ибрахим Зафер, Юсуф Хюсин Бабички, Ибрахим Рамадан Куруджу, до семейството и роднините на Тефик Тефик Хаджи, до семейството и роднините на Халил Мустафа Мидейн, до семейството и роднините на Исмаил Тахир Кальор, до семейството и роднините на Мухарем Мухарем Барганов, до семейството и роднините на Халил Мустафа Мидейн. Грамотите са дадени на кметовете по населени места и ще бъдат връчени лично на нашите герои. Давам думата на главния мифтия на мюсюлманите в Република България за поднасене на за приветствие и молитва дуа памет на жертвите, доктор Мустафа Хаджи. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين уважаемые народные представители, уважаемые районные мюфти, скъпи братя и сестри мюсюлмани, днес сме тук, за да почетем паметта на тези, които не пожалиха живота си, за да имаме възможност днес да сме тук. Само че тези хора не пожертваха живота си, за да расте нашето поколение, възпитавано от улицата, възпитавано чрез наркотици, възпитавано от кръчмите. Тези хора дадоха живота си, нашите деца да бъдат възпитавани с ля илях илляллах Мухаммаду Расулюллах. Тези хора дадоха живота си, за да можем ние днес да можем да се изправим и да имаме достоинството да кажем, че сме мюсюлмани. Тези хора нададоха живота си, за да се срамуваме да кажем кои сме ние. Тези хора нададоха живота си, за да сме в нашето родно село с едно име, а в Пловдив и в София с друго име. Тези хора не дадоха живота си, за да се разкарват нашите млади момичета така, както не се разкарват даже хората в Париж. Затова пред нас стои една много голяма задача. Преди всичко, ние сме длъжни да помним тези хора, които са дали живота си. Защото ако ги забравим, означава, че сме забравили себе си. Второто, което сме длъжни да направим, ние сме длъжни да бъдем силни. Ние четем историята не за да отмъщаваме на някого,
а ние четем историята, за да я помним и да направим всичко, което е по силите ни, тези проблеми да не се повторят. Ако ние сме силни, ако ние сме единни, няма да може да се представи пред нас какъвто и да е проблем. Мевляна Джалялядин Руми казва: нищо извън не търсете в света и всемира. Всичко, което ви трябва, у вас се намира. Така че ако ние сме силни, означава, че ще се справим с всички проблеми, които са пред нас. Не е тайна за никого, а и преждеговорящите казаха много ясно, че има опити да се противопоставят някои сили, да се противопоставят на демокрацията. Не е тайна за никого, че мюсюлманите имат проблем с изграждането на джамия в Гоце Делчев. Ние се намираме в Корница, пред нас е черквата, зад нас е джамията. Нито черквата не пречи, нито джамията не пречи. Аз питам обаче, тази джамия с какво пречи на тези хора, които ги е страх от нея? Тези хора трябва да застанат и много ясно и категорично да кажат: или трябва да се откажат от това, което правят, или трябва да кажат, че са против демокрацията. Знам, че и двете са горчиви хапчета, обаче те са длъжни да глътнат едно от двете. Кое ще кажат те? Освен това, ние мюсюлманите сме търпелив народ. Ние изтърпяхме много унижения, изтърпяхме много проблеми, търпим ги и днес. Само че аз не съветвам никого да изпробва търпението на мюсюлманите. Не е за друго, а защото тези, които се подиграха с тези хора в Корница преди 40 години, се намериха белята. Не е за друго, а за това, защото които се подиграват с мюсюлманите днес, Аллах ще даде белята и на тях. Ние не отмъщаваме. Отмъщението е присъщо на слабите хора. Ама ние казваме: Аллах ни е достатъчен. Ние не искаме лошо за никого. Ние искаме добро абсолютно за всеки, който Аллах Тааля го е създал в този образ. Аз не съм политик, не се занимавам с политика и не обвинявам никого. Само аз съм един редови граждан на тази страна с мюсюлманско изповедание. И аз искам тези права, които са дадени на Христо и на Георги, да бъдат дадени на мен и на Ахмед. Както камбаната на тази църква бие, така и муезина от минарето ще чете езан. На който му харесва, добре дошъл. На който не му харесва, да се оправя със себе си. Аз знам, че ислямофобията набира скорост. Това не е тайна за никого. Само че с лист да се повторя, няма как омразата да има успех. Тези, които прокламират, че ги застрашават минаретата, тези, които казват, че ги застрашава исляма, аз им казвам от тук: омразата и малодушието в сърцата им е достатъчно да ги застрашава. Няма необходимост нещо друго да ги застрашава. Затова молбата ми към вас е: бъдете силни. Възпитавайте децата от малки на ля иляха илля Мухаммаду Расулюллах. Малките деца не ги учете да псуват, а ги учете да кажат бисмиллахи рахмани рахим. Ако това направите, означава, че ще продължите делото на тези, които са дали живота си за това,
означава, че ще ви има и утре. Ако се отдалечите от това, означава, че рискуват да изчезнете. Амин. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. الحمد لله الذي هدانا للإسلام الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام الحمد لله الذي نور قلوبنا بتلاوة القرآن والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رحمن Ey gökleri, yerleri ve onların arasında bütün mahlukatları yaratan Ulu Allah, sana iman ettik, amentu billah dedik. Sana hamd ettik, elhamdülillah dedik. Senden yardım ve rahmet diledik, İyyâke na'budu, İyyâke nesta'in dedik. Bizleri imandan, Kur'an'dan ve şükretmekten ayırma ya Rabbi. İşte günahkar ellerimizi açarak mübarek huzuruna geldik. Senden utanıp dilimizle sana yalvarıyoruz. Bitmez ve tükenmez hazinenden elleri boş dönenlerden eyleme ya Rabbi. Sana hamdolsun ki ya Rab, affının kapısına geldik. Tam kulluk edemedik ama bağışlamana geldik. Bizleri affeyle. Cehennem ateşinden uzaklaştırıp cennet nimetlerinden bizleri de hisselendir ya Rabbi. Görünür görünmez belalardan güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez. Bütün musibetlerden bizleri lütfun ve esirge ve vikaye eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti ismikel kerim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillah. Следва поднасене на цветя пред паметника на жертвите. Thank you.
Александр Карашта. Купи нимдамар. Купи нимдамар. Зете, зете от тук. Onlara gitmeden. Onlar da çünkü buranın vatandaşı var. Burada ekmek yiyorlar, burada yaşıyorlar, burada üretiyorlar. Bunlar ama Bulgaristan hükümetini hiçbir etnik köken ayırmadan 28 Mart 1973'te yaşandığı gibi şehitlerimiz oldu isimli eşitliklerinde. Bunlar yaşantılarını, örf adetlerini karışmadan Bulgaristan hükümetini daha saygınlaşmış bir çalışma yapmışsınız. Let's go.